Днескашната тема, по която ще говорим, е как да създадем своята мрежа за милиони в недвижимите имоти. Както във всяка друга начинание, така и в инвестициите с недвижими имоти, никой не е възможно да успее без помощта на група от хора, които са на точното място в точния момент. Според това, каква е вашата мечта, колко напред искате да стигнете в инвестициите с недвижими имоти, толкова голям или съответно толкова добър трябва да бъде вашия екип. Колкото по-големи са мечтите, толкова по-добър съответно отбор вие трябва да създадете. Отваряме една скоба. Този отбор трябва да се възприема като работна група от много хора, която ще ви помага да стигнете точно на мястото, където сте решили. И толкова колкото по-големи са вашите мечти, съответно по-добър, по-силен, по-здрав, по-успешен трябва да бъде този екип. Идеята на всички участници в този екип е да помагат с мъдрост, знания, контакти, практика, с работа, с извършване на някакви задачи, всички разнообразни дейности, които са ви нужни от началото на вашата инвестиция до нейния край. В едно от другите видеа бях разказал подробно целият път, по който преминава един инвеститор от самото започване, от идеята до приключване, до финализирането на самия обект и съответно евентуално след това на продаването му или отдаването му под наем. Точно за това на вас ви е нужно да имате много силен, много здрав и много опитен екип зад себе си, който да ви помогне да стигнете там. Но как да изградим своята мрежа от такива контакти? Представете си, че разполагаме с един голям кръг, който е съставен от 3 по-малки кръга, в средата на чийто кръг се намирате вие. Нека да обясним кои са трите основни кръга на вашата мрежа от партньори в недвижимите имоти. Първият кръг, така наречен вътрешен кръг. Той е съставен от 3 основни субекта вътре в него. Партньори, ментори, консултанти. С какво са по-различни хората в първия кръг и защо те са толкова важни? Хората от първия кръг са хора, които се грижат за вас персонално. За разлика от двата останали кръга, където са съставени хора, които се грижат за вас професионално, само за вашите инвестиции, хората във вътрешния кръг са насочени основно в това да подобряват вас като човек и да ви обогатяват в пътя ви като професионален инвеститор в недвижимите имоти. В този вътрешен кръг вие трябва да се заобградите с хора, които почти винаги трябва да са по-опитни от вас, по-знаещи от вас или, архаично казано, по-умни от вас. Както казах по-рано, основната идея на тези субекти е те да ви обогатяват, развиват и да ви учат на техники, на похвати, на знания, които ще ви помогнат вие да станете още по-добър в инвестициите с недвижими имоти. Точно за това фокусът на този кръг е в персоналната част на вас като инвеститор и вашето развитие, за разлика от останалите кръгове. Какво представляват партньорите? Партньорите са хора, които са що горе с вашите знания, с вашия опит. Те помагат за вашата мотивация. Когато събирате в групи, обсъждате, дискутирате някакви такива теми, важни инвестиционни възможности, така наречените mastermind групи, в които се събирате като хора и се надъхвате да направите инвестиции, научавате, споделяте някакви нови знания. Идеята на тази група е тя да ви действа върху мотивацията да правите това и да ви зарежда с още гориво, с още заряд да продължавате да правите инвестициите в недвижими имоти. Аз самият имам 2 такива групи от приятели, партньори, с които изпитвам огромно удоволствие, когато се видя, защото ние сядаме, говорим с часове за имоти, за различни стратегии, нови възможности, споделяме всеки кой какво е направил, надъхваме се едни други. Такъв тип са събиранията ми с Нейчо, с Асен, с Мануел и други така приятели, които в приятелски кръг ние си въздействаме по много позитивен и много мотивиращ начин. Точно за това е много важно да намерите такива групи. Консултантите са външни субекти, които платено ви споделят опит, знания и нововъведения, естествено новите тенденции за това какво се случва с недвижимите имоти в нашия случай конкретно, по какъв начин да се развивате. Типове консултанти, това са брокери, това са други инвеститори, лица, които въвеждат нови идеи, хора, които правят курсове за различни стратегии. Ето моят приятел Геннадий от Плевен ми сподели вчера, че започва свой собствен курс по стратегията, в която той е абсолютен експерт.
Нейчо Нейчев е такъв тип, който също като консултант споделя на други хора своите знания и своят опит. Такъв тип групи са много полезни в момента, в който, особено в началото, вие влизате в тая кариера и все още нямате достатъчно добри изградени контакти. И третия тип – менторите. Менторът играе основна роля във вашето развитие. Това е човек, който е пример за вас, в нашия случай в сферата с недвижими имоти. Аз самия имам ментори, които са по-възрастни от мен, доста по-опитни от мен. Един път в недвижимите имоти, когато съм започвал като брокер, след това когато съм изграждал своя екип, своя бранд, до момента, в който съм стигнал до нивото да предприема инвестиционно строителство. Там отново съм намерил ментори, които ме обогатяват, с които се чувам, които винаги са готови да ми дадат съвет, които ми помагат да вървя по своя път. Аз самия много често менторствам по-неопитни от мен хора, много често се свързват с мене в социалните мрежи или с приятелят с мен хора, които искат да минат по същия път, но все още нямат такъв опит. На драго сърце, естествено, им споделям каквото знам, помагам, защото аз самия съм получил всичките си знания, всичкия си опит точно по този начин, чрез питане, чрез уважение, чрез постоянно задаване на въпроси и съответно обаче, тук е много важното, аз съм се вслушал в тези съвети и съм ги прилагал, след което съм дал обратна връзка. По този начин менторите, които също съм имал, се чувстват много добре от това, че имат ученик, който освен че само задава въпроси, той и прилага, и опитва, има смелостта да действа и да пробва съветите, които те му дават. Точно затова е много важно да намерите ментори, които да ви помагат във вашето развитие. Както вие някой ден също трябва да сте готов да помогнете на хората, които ще са по-малко опитни от вас, по същия начин, по който на вас ви е било помогнато. Ето защо този вътрешен кръг е изключително важен за вашето персонално развитие и вие трябва много прецизно, много добре да притеглите и да намерите хората, които са ви нужни в трите групи. Запомнете едно основно нещо. Вашият успех е важен за вас. Е много важно да подберете тези хора правилно и не на всяка цена. Вие винаги може да намерите добри ментори, добри партньори и добри консултанти, стига да търсите, което изключва факта, че всеки трябва да присъства на всяка цена. Вие трябва да намерите хората, които ще импонират на вас като стил инвеститор, като човек и като подход, който вие искате да ползвате. Точно за това има различни хора в широкото пространство, различни инвеститори и както забелязвате, всеки има свой подход, който също е успешен. Вие трябва да прецените към коя група от инвеститори може да се причислите и съответно да ги прибавите към вашия вътрешен кръг на обогатяване. Вторият кръг. Излизайки от вътрешността, кръгът се разширява и там влизат повече субекти. Функцията на втория кръг е да ви консултира и да ви съветва тогава, когато е нужно. В този външен кръг попадат адвокати, счетоводители, property management, фирми за недвижимите имоти, кредитори, различни инвеститори, както и различни изпълнители. Този кръг се използва при всяка транзакция. Всяка една сделка, която вие сте готов да направите, има нужда от цялата палитра от хората, които изброих, или може би само някаква част от тях. Истината е, че тяхната основна роля е те да са на разположение във всяка един точен момент на сделката. Защото знаете, че когато правим сделки, изключително важно е ние да проверим юридическото състояние на имота, неговото техническо състояние, брокерите да покажат каква може да бъде възможната цена след 6 месеца, каква е най-добрата цена, която можем да постигнем. Кредиторите са ни важни да намерим момент, в който ние да преценим колко добри условия можем да постигнем при самата покупка. Можем ли да използваме кредит, можем ли да използваме изцяло банкови средства или някакъв процент, за да можем след това да направим математическото изчисление в кой точно момент ние да се отървем от тази инвестиция, с каква печалба. В следващия момент идват тези, които се занимават с отдаването, хора, на които ние можем да възложим под някаква форма да направят тази сделка, да ги упълномощим, ако се намира, да кажем, извън града, в който живеем и бихме решили да спестим даденото пътуване. Или property менеджмента,
когато сме закупили определените имоти и съответно искаме да ги преотдаваме под наем, фирмата, която ще се занимава след това за тяхното стопанисване, за да можем ние спокойно да придобиваме нови активи. И естествено да не пропусна нашия счетоводител. Счетоводителят играе основна роля в целия процес по инвестиции в недвижимите имоти, защото счетоводителят е този архитект на сделката, който може да ни каже по какъв начин трябва да я структурираме, за да нямаме в последващи проблеми след това с различни институции държавни и все пак да може всичко да ни е чисто, подредено и съответно прилежно направено. Пропуснах инвеститорите. Външните инвеститори, колеги, които може да се включат, приятели или не толкова близки, някой малък фонд или група от други по-малки инвеститори, с които вие знаете, че можете да разчитате за всяка инвестиция. Такъв тип са малките инвестиционни групи, които са закачени към почти всеки инвеститор. Има 2-3 такива малки инвестиционни групи, които купуват и препродават различни имоти с цел печалба. Тези групи са помощна група към големия инвеститор, защото той знае, че винаги при всеки негов проект, да кажем, има група от 7, 8 или 10 човека, които са негови по-малки инвеститори и може да разчита на свежия капитал, който те са готови да дадат, съответно срещу процент от новата печалба, която следва да се реализира. Точно затова тези малки инвеститори ги слагам като поддържаща група във външния кръг, защото те играят по-скоро техническа част в целия процес по инвестиране с недвижими имоти, за разлика от първия кръг, който ви казах. Аз самия много умело, като професионален инвеститор в недвижими имоти, използвам този кръг от външни контакти, които са на разположение за всяка сделка. За да бъдат перфектни моите сделки, аз съм изпипал до съвършенство и съм намерил най-точните и правилни хора, които да сложа във всеки един от тези моменти. Това се случва с доста години практика, с доста подмяна на някои звена, които във времето не са били на нужното темпо или на нужното качество. Естествено, нормално е, но всеки един организъм се развива до момента, в който расте. Как може да ги подредите? Всичко започва през брокера, който ни намира добрата оферта, след това минаваме през финансирането, което е важно, за да разберем по какъв начин можем да го придобием, какви опции имам като инвеститор, да знам дали ще ползвам заемен капитал, дали ще използвам някой познат или група от по-малки познати инвеститори, чрез които да финансирам. Третия вариант е счетоводството. Сядаме и счетоводно започваме да мислим по какъв начин да структурираме сделката, за да бъде издържана по данъчните закони и след това да нямаме никакви проблеми. След това отиваме при адвоката, който оформя целият този план документално под формата на договори, правно издържание и преминаваме към сделката. След като приключим сделката, спокойно можем да отдадем имота на някои от фирмите, които използвам за менажиране и оттам нататък да продължа към следващата инвестиция. И така, стигнахме до третият кръг, който е съставен от хора, които се причисляват към обслужващата част на цялата сделка. Намерили сме сделката, намерили сме варианти да я придобием. След това се включват и крайното звено от пчеличките, които завършват изцяло тази инвестиция. Кои са те? Това много често са майстори, водопроводчици, бояджии, всичките тия, които са включени в подобренията, в ремонтния процес и способстват за това нашият имот да достигне до крайната цел. Когато имотът не е жилищен, да кажем някакъв парцел, тук се включват архитектите, геодезистите, проектанти, всички тези хора, които способстват за това да направим даден парцел, да кажем, годен за строителство. Тук могат да се включат магазините на едро, тези от които взимаме материали, обзавеждания, неща, които са ни нужни като суровини за нашите инвестиции, да повишим тяхната стойност. Както видяхте, успяхме да обособим трите основни кръга, които са нужни на всеки един инвеститор да стане топ ниво в инвестициите с недвижими имоти. Но колко реално често е важно да се чувате с тях? Ако мога да обособя, ще се изразя последният начин. Трите групи е редно да се чуват последната схема. Първия кръг от ментори, партньори и хора, които ви въздействат персонално, е редно да ги чувате поне един път на месец. Защо? За да поддържате доброто отношение, да поддържате добрите си връзки, да поддържате високо вашето
ниво. Втория кръг. Трябва да ги чувате тогава, когато има нужда. При всяка сделка е редно да се чуете с всеки един от тези или хората, които са нужни за приключването на тази сделка. Третия кръг имат обслужващата роля тогава, когато имаме реализирана сделка. Точно за това поддържаме високото ниво, мастермайнд, надъхване, висока мотивация, след което намиране на хубави сделки, търсене, приключение, влизане в сделката, чуване с вътрешния кръг, хай момчета, дайте ми работа за вършене, събираме екипа от хора, които помагат това да се случи, конструираме сделката, придобиваме актива и го прехвърляме нататъка към работният екип, които след това да финализират сделката в крайния ѝ вид. Нарочно обособих тези три кръга и ги разграничих, за да можете вие, като инвеститори в недвижимите имоти, да направите ясна схема визуално в главата си от какъв тип хора имате нужда, как да ги намерите и ако ви липсват някои от тия контакти, да започнете да мислите по какъв начин да се снабдите с тези хора. Защото повярвайте ми, ако искате да сте професионалист, да правите инвестициите на професионално ниво, вие трябва да се държите като професионалист и да имате набор от всички тези хора, които са нужни да правите инвестициите си като професионалист.